Здрасти хора и добре дошли в втория клип от поредицата, в която се опитвам да записвам песни за 1 час. Както виждате, имам лепенка на ръката, с която свиря. Това определено не стана по някакъв изключително глупав начин, като например да се опитам да отворя шампанско с меч навръх Нова година, след което да не ми се получи и да се опитам да го отворя в едни стълби и да се порежа, разливайки цялото шампанско и чупайки шишето. Не, нещо такова никога не би го направил интелигентен човек като мене. Така, все пак ще запиша това клипче. Не мога да свиря както преди, въпреки че това доста бързо зарасна раната на пръса ми, която определено не е от шампанското. Та мога да свиря такива барета, да го направя така. Исках да кажа: о, малко ме заболя. Както и да е, говоря твърде много. Така, почваме. Имам тук китари 2, 3, бас, барабани, синтезатор. Така че започвам. Старт. Така, отваряме Google и пишем random. Окей, BPM ни е 122. Това е най-лесният начин. Това тоналност да сме random note generator. Това ще ми каже F. Окей, днеска свирим в F. Като китарист това не ми харесва, но искам да почна с барабани този път. Днеска си мисля за някакъв малко по-метал, нещо по-металско да измислим, така че да си измислим окей. Това не звучи твърде добре. Стрес. Вече е стрес. Вече е стрес. Да видим тона как е. Това гейн ми е много. Аз съм дядо, аз не обичам да свиря с гейн. Това BPM не ми харесва. И това е моето видео, така че мога да си правя какво си искам. Така че увеличаваме. Не ми харесват тия барабани. С минали 10 минути аз нямам абсолютно нищо, но няма да се притесняват, аз съм професионалист. Така, да видим тези. Окей, това е интересно. 50 минути наистина трябва да се стегна. Окей, това не е 4/4 и знаете какво казва Илия. Като не е 4/4 за 1 час, да бяга от тука. Окей, това е интрото. Сега трябва ни куплет. Трябва ни куплет, който ще е чеги-чеги. Смисъл. Някакво нещо такова. Нещо такова. Трябва да му вземем и някой фил. Примерно. И сега ми трябва един корус, така и така съм тука. Сега ще видим дали ще е точно така, но гитар. Ще работим ли? Ехо! Окей. Така, да. Просто се стресирам. Наблюдавате стрес в момента. Окей, тук мога да направя. Да, мога да направя.
Окей, и влизаме добре в мейн рифа. Добре сме. Добре сме, хора. Сега да видя какъв е F minor scale пиано. Сигурен съм, че мога да намеря, но не harmonic minor. Това е готово, значи. Окей, имаме всички части на песента. Искам някакъв синтезатор да сложа на припева. Това не ми харесва. Какво имаме? Да. Така, винаги забравям аутрото, така че ще го направя от сега. Окей, соло. Така. Трябва ли някакъв соло тон? Не се чуват звуци. Не мога да не отбележа. Не, окей. Чуват се звуци, това е добре. Това е добре за нас. Така, сега. Аз знаете, че обичам да бендвам много и да свиря блъсова, които добавят много чувство към метала. Тия глупости, дето ви говоря, ако искате по-добро свирене, може да видите канала на Вени, някъде тук ще го сложа. А сега се пригответе за блуз дядовско соло върху метал. Я да видим. Тук трябва да съм малко по-спокоен. Да, това ще е. Много набързо искам да го хармонизирам. Това е втората част. Една хармоника да му ударим на тия части, примерно. Окей, само че това продължава да не ме кефи. 4 минути. Окей. Тук искаме да е по-бързичко. 30 секунди. Това го записвам пак и сме готови. Пак. Последно. Окей, и сега дърпваме това насам. И сме готови! 0! Твърде... Това беше твърде много. Твърде до последната секунда. Имаме ли всичко? Дори не знам как звучи. Сега ще го чуя за първи път, предполагам. Хора. Добре. Много ви благодаря, че гледахте това клипче. Следващото нещо, което ще кача в канала е пазаножа, предполагам. Така че абонирайте се за това, ако искате да не го изпуснете. И ви пожелавам приятен и спокоен ден. Ето я песента.